като дете. Повече от 20 години не бях идвал тук, където всъщност премина цялото ми детство. Около панорамата, целият Скобелев парк. За първи път си дадох сметка за силата на спомените. С такава огромна вълна нахлуха в мислите ми. И си спомням като дете как идвахме тук вечер и тогава милиционера по тези години беше нашия герой, защото ни взимаше и ни качваше горе на покрива на панорамата. И това беше невероятно преживяване за децата, заедно с цялата банда, 5-6 мълчугана се качвахме там. Даже сега може би и чувате други мълчугани да викат, сега е супер населено. Но аз си спомних и нещо много интересно. Когато се качвахме на този покрив, освен че се радвахме на гледката, си спомних, че в мен нахлуваха едни такива детски невъзможни мечти. Неща, които децата си мечтаят, не знаят дали ще постигнат, но това е детската природа. Тя е способна да помечтае абсолютно невъзможното, да помечтае за това, което никой по-възрастен не би дръзнал да мечтае. Но си дадох сметка днес, когато нахлуха всички тези спомени в мен, за нещо много ясно. Колко много от детските ми мечти са се сбъднали. Колко много от нещата, които съм си помечтал, са вече реалност в моя живот. И май за първи път прозрях, че всъщност детските ни мечти могат да ни превърнат в личностите, които ставаме като големи. И ако ние ги следваме, ако са част от това, което ние искаме да бъдем като хора, те със сигурност ще се сбъднат. Да, много хора не постигат детските си мечти, защото просто попадат в друга среда и забравят тези съкровени неща, когато са мечтали. Там, горе на този покрив, докато гледах, си мечтаях за толкова много неща, които днес са реалност в моя живот. Да пътувам много, да съм свободен в изразяването си, да съм щастлив, да съм радостен, да имам прекрасно семейство, да мога да бъда себе си. Така че следвайте детските си мечти. Те не са били там случайно и не сте ги мечтали на празно. Върнете се на такива места, на които сте мечтали като деца. Когато сме големи, сме по-осъзнати и може би някой от вашите детски мечти ще претърпи новораждане и ще дойде по нов начин във вас и ще пожелаете да постигнете това, което сякаш вече е оставено настрани и е станало невъзможно, защото сме големи и твърде много ограничения ни казват, че това няма да стане. Искам да ви кажа, че силата на спомените, силата на това, което ни е задвижвало като деца и не правило щастливи и радостни, все още живее в нас. Просто ние трябва да му дадем място да избухне и да бъде пак там, където всъщност ние ще се чувстваме най-щастливи и удовлетворени от това, което сме.